но от много години на стадион Славия не е имало толкова хора. Сега опит на Дарко Тасиски да се надиграва с Морец и успява да го направи добре. Дарко Тасиски се още. Топката се удря в гредата и след това е в мрежата. 1-0 за Левски. След този страхотен пробив на Дарко Тасиски с малко късмет, топката се удари в гредата. Там най-бърз беше Зе Суарес и в 51-та минута Левски излиза напред в резултата с гола на Зе Суарес. Ще видите още един път, до някъде бих казал, куриозно попадение на сините, но по някой път и така става. Всичко обаче дойде от изключителния пробив на Дарко Тасиски. Вижте още веднъж как успя да наделее над Морец, задържа топката в очертанията на терена. Там после падна топката, се чукна в гредата, върна се право в краката на Зе Суарес. Той не може да сбърка от тази ситуация. И така 51-а минута с гол на Зе Суарес. Левски излиза напред в резултата. Казах ви, че през второто полувреме сините се активизираха и ето, че достигат до гол в вратата на Славия. Това, разбира се, не прави мача още по-интересен. Ето да видим още веднъж пробива на Дарко Тасиски. Виждате, че дори тук кръка му беше закачен от Йордан Господинов. Те следият Цветан Георгиев. Би могъл да свири и дуспа, но разбира се, в сила е по-тежкото наказание, както се казва, а то е гол. И така белите започват играта от центъра.